Абе, няма уби някакво скалче, бе. Хора, аз снимам. Кой е? Те ще умря, пък аз го бутах. В смисъл паднал в такова. Кичко пише. Едно. Муква е, бе. Ти снимаш ли наистина, Пешо? Да, почнах да гледам и 9 месеца. Ко почна? Две химста срещу нея, братко. А, паднах! Фак. Що лъеш, бе? Не сням, не сням. Се виждаш в YouTube. К... С ко снимаш, че, бе? Бах на мен тъпя фрапс ми бъгав, бе. Вижте колко Пред клиповете ми излизат лагави, брат. Мен малко ми лага. Ама не, аз като играя не ми лаги, пък като съм... А, фак, па. А пък като... си гледам клипа ми цепи много, брат. Трябва да се тръпим някоя друга програма за снимане. О! Здраве. Мерси. Аз кифна. Нищо пак мерси. Брат, те сме една друга да ги говорят. Майка да ебава всичките пера с неща. Чо да... А, в филма е аз. Поздравя ви, Конуба. Сериозно. Кой е? Това съм секси. Аз съм бил секси. Ето е маймуна. Гига. Спомняш си снайпера? Как изглежда? Не. Ето някой маймуна. Опа, падна. Хама, толкс. Ще тъпа да види след. Где са кара? Те с брат, те с момиченца ще ги бе в стака. Пайро. Рачев, Файро ли си видял? Ого. Жега, поставя. Убих ми жегата момчета. И момичета, и педараси, и геове. Пешо. А? О, гегата си го върна. Вау. Ревенджи, биджуз. От. О, брат, много съм добър. По-добър. Брат, нищо не печеля, нищо не каята ми не печеля. Добър. Кажете хай на YouTube. Няма да кажа хай на YouTube. Ти трябва да ти каят на тебе. А така. YouTube са каква, V-Box за 10. А така. Щ. Ти знаеш. Няма го кача в YouTube. Що Поздравявам Зарко Митко. За Ще неговите... няма го покачиш, бе. Аз ще го кача, Да, бе, с тия способни трябва да сложиш точка. Аз ще сложа точка. Дай бе. Те никой не ме гледа, пък точка слагам. За кого не слагам с точка? Да ги извинеш, брат, някакви идват да те гледат. Ако им хареса клипът, ти ще бъдеш оценен като еди къв си. Там ще отидеш в Моджанг. Да, Моджанг ще бъде. И само гледаш на клипа ти някакви псовни. Поздравявам Зарко Митко. Зарко Митко да без. Аз трябва да го конвенчирам HD. Да се вижда стата ми. Ги искам. Пешо, я ми покажи после настройките си, бе. После, бейби. Ги искам още. Гега, за да ми го лапа нощ. Тихо е! Тук ще го заглуша. Жълта точка. Жълта, червена точка. Бяла. Бяла роза ще закича. Тук че ще заглуша. Ще сложа... Солджер.
Айде, Пайро. Раче, Ей, когато Аре. говориш, Раче, когато говориш, ще кажеш. Катеринти. Да, Хората ще си помислят, че е запалил котлона. Рачев, под горелката всички са равни. Гега, Е, под мен никой не е равен. Пайро, Раче, Пайро. Файрото, Рачев. Раче, ще спра да снимам, когато намеря айтъм. Бах ти нещастника, брат. Раче, когато намеря айтъм, ще спра да снимам. Що? Защото газ... Защото искам да видя колко време ще... Колко Колко сме пили? клипа ти няма побере толкова, компът няма толкова спамен, докато чакаш 500 гигабайта ще събере. събере, брат. Има да чакаш 2 часа, брат. За коментирането. Сега бе, За конвертирането още толкова. очаквайте нов геймплей ще има на... На Баса Шумитака и на Поздравявам Гаргата. Поздравявам, Гледайте му клип. Гледай му филма. Той знаеш какво каза? Да съм дал на тренера ти, да съм на тренера да поздрави, да съм пратил. И той. Вика, драголе, прати, кажи много поздрави от дядо Гарга. Ти прати ли му ги? Брат, съм ходил на тренировки, той ми каза, като си бях навънка. Поздравявам Зарко Митко, трети път казвам. Да не забравим. Грозния брат. Деко се е снимал с Деко Петков, с Иво Петков. Деко пи бира, вау! Деко мирише. Да, бирата сигурно има косми, брат. Който гледа този клип, Деко, миришеш, брат. Да, правя последен кил. Раче, спасявам та! И умрях! Какво? Тели? Сега, последен път. Този клип е само за фън, не го правим за нещо друго. Гега, я кажи нещо. За слава го правим, ако нямаме много фенки, няма с нея повече пее. Какви фенки е, брат? Само фенове. Фенките са по-късно. Стиги, бе. Фенките са по-късно. И аз направих кил. Майко му съм. Първия му. Първия ми кил. Само ще ми става кафе губен. IP ще има в описанието. Да, ще има. IP няма да има никакво. Секретният сървър на света. плюс една точка. Не се препоръчва за деца над Убихме една двамата, година. не е добро. Раче, пускай музика. Кола пускам? Пускай музика за феновете. DJ завърти талата. Сега на тях не са слушай ключеца. Слушай се. Олага, тук има трактор, брат. Добре, момчета, искам да знае нещо. Аз бях оргофрен, схънен така, 5 часа джитка, смерть си да са... Забравя да й кажа Зарко Митко, поздрави. Да се забравя. Да знам. Да знаете, аз съм циганин, през цялото ден се представих на българин, кома. Вижда, да ти покажа нещо. Пишката си, бе. Добре, Аз съм циганин. Пишката ли си покажеш? Ей, къде ме изстреляха, брат? Качи се горе, няма да те убивам, само да ти покажа. Къде горе, бе? Там на твитото. Гега, не му убивай. Чуда съм с тебе, не му убивай. Да. Твити ли си? Лагна ми, лаг! Гега, заради ми лагва, бе. Горе съм, къде си? Гега. Къде горе си, мухо? Къде си горе? Щепсо. Гега, изчакай, ма. Ани Джу Гега. Ани Ето се пеша, ела. Има буте, бе. Ой, бастун, нима стреляй, бе. Че? Ани Джу Гега. Ани Джу Гега. Нож гърб. Минаха чимен, Гега, мерси. Хора, да знаете, Брат, имаш трактор някъде. Къде, бе? има 100 000 харесвания, ще има giveaway на Зарко Митко. Ще ви дадем игра Warface. Ще има гейм. Пешо, намери го, ела. Ела пак горе. Гейца да го сда за финал, ще покажа трактора. Къв финал ти снимаш 6 минути клипа, снимай по 15. Колко минути 6 минути? С чека, ако ти Майка ви, бъши бъни фенове, той няма показване.
Путки, гадни мъжи. И брат, тя ми се качи клипа. YouTube Мрите му. шибани Чакай, курви. Пешо, Или се абонирайте с маки. Само анархия, момчета. Пешо, Не вари съм- на ринга. Къде? Вари на ринга, Пешо. Да, там значи, съм. Това. едно ще ви кажа, бат Георги е измислен от мене. Аз го измислих, да. Не се абонирайте с маки. Не Ела, се Пешо, абонирайте Пешо. с маки. Да, абонирайте се, спокойно, аз съм по-известен от знака. Тъй, че... Пиши и тук. Дами и господа, за края на клипа, Гошко ще го уби. Край на клипа умря. И сега, добре, Гошко слушаме. Абонирайте се, дайте лайк, Дайте и subscribe се за мен. И не се абонирайте за Рачев с маки.